Здравейте, пичове! Ето го Pick'em Challenge за днес. Вчера на Pick'em Challenge съм познал всички мачове, само един фанатик и фейс, който така и не го гледах. Така че той ми беше написал в коментарите 70% са ми грешни, пичага да го духаш, нещастник, нищо не разбираш. Нямаш си хал хабер от CS. Това е всичко. Ден 2, ето ги бързо Pick'em Challenge, защото лайвстрима би трябвало да започне след малко. Искам да дойдете на лайвстрима долу в описанието, като вече го гледате този клип, най-вероятно лайвстрима вече е почнал. Днеска на 6 юли. Така че за първия матч Астралис, за втория матч мисля, че Дигнита ще бият Counter Logic Gaming, обаче нямам стикер да сложа. На третия матч съм сложил на NiP срещу Na'Vi. Na'Vi имат по-голям шанс да спечелят, но съм сложил на NiP, защото съм им фен, гей, фегет и ме кефат NiP, искам много да бият. Тук мисля, че Flipside ще размажат Optic. Liquid срещу Vertus Pro, мисля, че Liquid вчера се представиха малко по-добре от Vertus Pro, макар че Vertus Pro камбека им беше доста готин. Envious срещу Mousesports, мисля, че Envious има шанс да ги бият. SK Gaming срещу FaZe Clan, знаете, че SK направо ще ги размажат. И Fnatic срещу G2, сложих на Fnatic. Така че това са ми предположенията за днес. Влизайте в лайвстрима долу в описанието, няма какво да се чуете. Идвайте!